Този човек живее в самия център на Чернобил от няколко месеца, по-точно в град, наречен Припят. В Припят няма хора или електричество от над 30 години. Улиците на Припят са напълно пусти от толкова дълго време. Според човека, през деня почти няма радиация, но през нощта небето става червено, което е признак за радиация във въздуха. За да качва видеоклиповете си в интернет, човекът се катери на радарната кола, най-високата сграда в града, всеки ден. Нашият смел човек посети и мястото, където се намира кофата на смъртта, където дезометърът полудява от радиация. Тук той се разхожда през така наречената Червена гора, която също излъчва високо ниво на радиация. Нашият смел човек живее в къща като тази и се опитва да стои вътре през нощта. Той е направил и някои ужасяващи открития, включително мутантни риби. Твърди, че е открил гигантски сом, който е няколко пъти по-голям от нормалното. Тук той откри и показа необичайна риба с 2 глави и усти, открита близо до завода Юпитер. Напишете в коментарите какво мислите за това. Абонирайте се и харесайте видеото.